Скъпи последователи и зрители на нашия канал Косно здраве! Днес е Световният ден за борба с заболяването остеопороза. В днешния ден искам да ви призова да помислите за вашето костно здраве, въпреки многобройните си ангажименти. Знам, че всички имаме задачи, прибираме се вкъщи изнервени и без мотивация, за каквото и да било допълнително. Но въпреки това, опитайте се поне 3 пъти седмично за по 30 минути да направите няколко упражнения за стойка и баланс. Опитайте се храненето ви да бъде балансирано поне през по-голямата част от времето. Консумирайте храни богати на калций, витамин D и витамин К. Храни богати на калций са млякото и млечните продукти, ядките, семената от чия, бобовите растения и зеленолистните зеленчуци. Храни богати на витамин D, това са гъбите, яйцата, помазаната риба, черният дроб, млякото и млечните продукти. Подробности по темата може да видите в нашето предходно видео за витамин D. Зеленолистните зеленчуци са от най-добрите растителни източници за набавяне на витамин К. Най-богати на витамина са именно брюкселското зеле, броколите, спанака, марулята и зелето. Дори само 100 грама от зеленолистните зеленчуци ви дават значително количество от витамин К. Опитайте се чрез храненето да поддържате нормално тегло с индекс на телесна маса над 19 кг на квадратен метър. Избягвайте пушенето и постоянната употреба на алкохол. Те са вредни за вашите кости и са включени като рискови фактори за повишен риск от счупване. Ако сте над 40 години, консултирайте се с лекар-специалист относно вашият риск от счупване и нуждата от апаратно изследване за вашите кости с цел преценка на нуждата от лечение. Дори ако сте по-млади, но приемате лекарства, кортикостероиди, имате диагноза артрит, диабет, проблеми с щитовидната жлеза, отстраняване на матката и яйчниците, рано настъпила менопауза, също се обърнете към лекар-специалист. За тези рискови фактори подробна информация можете да видите в предходното ни видео как да оцените фрактурния си риск чрез фракс. Накрая искам да ви обясня как да разпознаете, че вашето счупване е поради остеопороза. Този вид счупвания са локализирани на определени места. Това обичайно са гръбначният стълб, бедрото, рамото и китката. Друга важна характеристика на остеопорозните фрактури или още наречените fragility fractures е, че те възникват и при малко по-рязко ежедневно движение или при минимална травма, т.е. падане от нивото на вашия ръст. Като за финал на това видео и в чест на днешния ден, посветен на борбата с заболяването остеопороза, очаквам вашите коментари под видеото, кои теми ви интересуват във връзка с заболяването остеопороза. Аз ще се опитам да отговоря с видео, ако не на всички, то поне на голяма част от вас. Абонирайте се за нашия канал и гледайте още видеа по темата. До скоро!